перформанс Отвъд смъртта нещо с актрисите Димитра Канева, Илияна Семерджиева, Цветелина Велева, Мартин Томов като глас, костюмограф Яна Канева и режисьор Фин Еванс. Така, може да заповядат на сцената, докато чуем така като интро, една от песните от Отвъд смъртта Берлин, която е ключова и в самия разказ. Аз и Hard Riders Swing. Тук на брега между нас свършват зони. Губят се правите линии, а пясъкът в крачолите ни мърка. Ние ще забавим ритъма на сърцата си. Ще забравим миналото си. За да останем тук, между камъни и пясък. Мълчим и гледаме встрани от залеза, където свършват зоните, където е винаги ничие. И тогава разпляскват се вълните в съзнанието ми и аз си мисля, никои сме. Виждаш ли голото тяло на твоята лятна мечта? Шепне ми Хард Райдер. Тя се къпе в лагуната. Виждам я, отговарям му и си мисля, никои сме. И с пръсти чертая фигури по пясъка и чувствам как сянка от вятър преминава. Време е, казва ми Хард Райдер. И аз, и той стигаме до морето, за да извървим по вълните пътя, който води в страни от залеза. Там е ничие. И ние сме никои. А пясъкът е част от лагуната. В един древен ръкопис, който е намерен в пещера някъде в Юдея, пише: от яйцето на светата птица, голяма колкото слънцето, ще се излюпят момче и момиче. Те ще бъдат брат и сестра, мъж и жена, и ще сложат началото на новото човечество. Те пол ще имат, но няма да го познават и използват, защото друго ще е тяхното значение. Всички достойни ще бъдат техни деца, защото деца те няма да имат. Имената им са Йон и Ана. Те ще бъдат птици, но никой няма да знае, защото ще са хора по вид. Само един ще ги познае и ще иска да ги погуби. Тук ръкописът свършва. Жалко. По какво ще познаете свършека на света? По това ще познаете. Когато природата започне да проституира, значи е дошъл краят. Тя е била богата, завидно богата, но от много време насам природата прогресивно обеднява. Дошло е времето, когато проси. Чука от врата на врата и проси милостиня. Това е сега. Но хората й дават много малко. Повечето направо я впъдят. Те толкова са свикнали да я гледат по телевизията и по цветните си картички, че когато я видят на собствената си врата, изобщо не й вярват и я нагробяват. Един път я срещнах на улицата. Доста зле изглеждаше. Облечена в стари дрехи с мазни петна по тях, тя протягаше ръка. Стори ми се, че повечето хора я отминават. Отминах я и аз. Впоследствие съжалявах. Друг път не съм я виждал. Сега знам, че хората се страхуват от нея. Тя все повече се отдалечава от тях. Ще дойде време, а това е сигурно, защото съм го чел, но няма да ви кажа къде, когато природата ще започне да проституира. Това ще е нейният последен опит да стане отново богата и да бъде с хората. Тогава ще настъпи краят на света. Берлин е особено място. Достатъчно студен и красив град, за да може да бъде определен категорично. Купих си едно старо яке от берлинския битак
и с него се чувствах много добре. Пари нямах много, затова предпочитах разходките. Вървиш и гледаш света около себе си, който е пропит с дъха на една нова култура. На един ъгъл видях нея. Познах я веднага и се смутих. Това беше природата. Беше обута с червен чорапогашник, къса пола и високи черни бутуши. Отгоре имаше късо палтенце от неизвестна за мен кожа, под което се виждаше голямо деколте. Дрехите й бяха скъпи, но стари и износени. Беше студено. Тя се приближи и с леко призрачна усмивка ми заговори. Учудих се, че разбирам думите й. Тя ми каза, че е от славянски произход. Обясни ми още, че е най-добрата проститутка в района. Но за мен щяла да бъде без пари, защото съм пратен. Подаде ми ръка и ние тръгнахме. Видях, че е красива. Завихме на първия ъгъл. Тя ме целуна и продължихме. Обясни ми, че с мен цялата история ще свърши. Нямах сили да се противопоставя. Вървях без да се замисля. Стаята беше хладна. Чувствах се замаяна. Полутъмното тя се съблече. Помогна ми и на мен. Целунах я няколко пъти. После легнахме в крилата. Сега щях да се любя с природата и целият космос щеше да ми се възхищава, а после всичко щеше да свърши. Последното нещо, което си помислих, беше: с Богом, Берлин. Какво е това под нас? Това са световете, Ана. Виждаш ли, всичко се върти кръгообразно под нас. Всичко ли е това? Да. А ние къде сме? Чуй ме, Ана, ти знаеш, че ние отчитаме времето и реалността по това, което си спомняме за нас. За всичко, което ни се е случило, ние бъркаме назад в спомените си. Ако не бяха те, ние нямаше да знаем кои сме, следователно нямаше да ни има. Тогава, щом ние можем да си спомним всичко, значи можем със същата сила и въздействие да си представяме различни неща и случки. Те са измислени чрез нашия разум. Тогава къде е разликата между това, което ни се е случило и това, което си представяме? Няма разлика. Това значи, Ана, че ние никога не сме съществували, не сме били, няма ни сега и никога няма да бъдем. Никога. Слънцето залязва далеч под нас. Някой ни вика, Ана. Ние сме птици. Разпери крила и ме последвай. Страх ме е, Йон. Не се плаши. Виждам как световете се пръсват в безпорядък. Така е трябвало да стане. Ана, ела. Аз виждам отвъд смъртта. Очаквам гост в моя дом. Седя и чакам вече дълго време. А тъмнината като че разбра и плахо седна срещу мен. Аз питам се, дали е закъснял? Или може би го чакам не на време? Съмнения обземат ме и в миг изчезва моето търпение. Той трябваше да бъде вече тук. Завърнала се от път далечен. Но тишината в стаята напомня, че няма да го видя вече. Очаквам гост в моя дом и може би в това е цялото значение.
тук сега разбрах. А има толкова пространство между нас и прах и време.